Ренесансът се появява някъде между 14 и 16 век. Това е един период, в който автора вече не е занаятчия. Той е твореца, който създава произведение на изкуството. За мен Ренесансът е едно възраждане на традициите и самобитните форми, които нашите предци са ни оставили. Всичките велики, този, са правили керамика и то горе-долу на тази възраст, която и ние започваме. Благодарение на Жорката, който е професионалист, и аз после станах и аз професионалист в керамиката. Започнахме да си играем и така си избрахме хората, които да участват в нашата група и да се забавляват и те. Ние решихме така да пробваме един момент, в който да се събереме и с керамика, с чини, с глазури, всеки да опита да рисува. Още от първия път разбрахме, че няма да е последен. И използваме всяка възможност да бъдем заедно и да творим. И смятам, че във времето се получиха много интересни находки, произведения. За щастие също този проект Възраждане, нов ренесанс ни обединява и благодарение на него смятам, че се родиха много шедьоври. Това е едно много интересно начинание, тъй като авторите, останалите са колеги, приятели, всеки с абсолютно различен почерк и това приятелство се превърна в едно хубаво състезание. За мен е привилегия и удоволствие да съм част от този голям проект с утвърдени художници, живописци. Мисля, че общото дело да създаваме красота и любов е нашата мисия. Голямо предизвикателство, защото всеки един е различен. Според възрастта те имат и друг натрупан опит, от който можеш да черпиш, да питаш, да взимаш и съответно, ако пък някой иска, може и да взима от теб. Всеки носи своя натюрел и своите черти, своите характеристики и това дава огромно разнообразие за крайния резултат, за изложбата. Темата винаги си върви с художника. Даже по това той става по-разпознаваем. Че един прави такива абстракции, които са с много плоски цветове или с много само цвят, докато друг си прави фигурални композиции. Използва рисунъка, използва цвета и при живописта, и при картунките. Искам да кажа, че и в чиниите го имам, това, което го правя. Не мога да избягам от темата. Темата си е моя и аз я разгръщам многопластово. Човек трябва да е свободен и да прави това, което иска. Това, че участваме в проекта е едно, но ние не правиме поръчкови творби. Картунка, платно, керамика, всичко е различно, но ти се отдаваш на тези материали и ги правиш. Но е трудно. Ето виж тази. Да, е страшно.
по-ги. Само на типа. Да, е страшно. Гледай, какво е красиво тук. Да, бе, те са си убийствени. Картунката самата по себе си има страхотна форма и страхотна материя, в която вече стига да си майстор или стига да я усетиш, можеш да направиш произведение на изкуство. Всичкото идва от възописта, гръцката възопис, която е черна, бяла възопис, която е страхотна, но там трябва да си голям майстор на рисунка. А цвета на картунката много ти помага, за да го правиш. И то те води към някакво произведение, което го усукваш или лазиш по формата, но внимателно. В чиниите по същия начин, само че там може да си и по-агресивен. Тук не може да си агресивен, защото картунката отива на кино. Но удоволствие. И това, и онова. Материал, който усещам най-близко до себе си, материал, който ме вълнува най-много, материал, който ми носи наистина една емоция на търсене, на радост и удоволствие. И платното и керамиката са наистина различни, но въпреки всичко, всеки автор от групата някак си преоткрива платното на тези чинии, които ние рисуваме и твориме. И смятам, че неща, които ги вълнуват в платното, ги виждате на чинии, успяват да ги присъстват на тези чинии. В керамиката започнахме първо с червени чинии, които ти носят нещо, което е земно, нещо, което го пипаш и то е топло. Докато сега новите чинии, които са бели, при тях вече е повече рисунъка, докато другото е и усещане за материала. Ние изпробваме и бои, и цвят, който вече не знам как става, но магията е голяма. Защото ти виждаш една завършена картинка или една завършена чиния, преди да я сложиш пеща, след това я виждаш друга, защото огъня е довършва. Което е пак страхотно изненада. Да. Пигментите, които се използват, са различни. Едни са френски, другите испански, третите китайски. И докато ги усетиш, просто повечето, при нас за момента са повечето проби. Шарено и точка, супер се. Работиш с пигменти, които не познаваш и които не знаеш след реализацията на тази рисувана чиния или рисувана керамика, най-общо казано, не знаеш какво ще излезе. И изненадата е абсолютно тотална, пълна, защото един цвят, който ти го виждаш на живо като синьо, то става зелено, например, или обратното. И по някой път това става още по-интересно, но друг път е провал и иска си нов опит и вече следваща стъпка. Аз долу-горе съм малко по-подготвен от, да кажем, от живописците, защото съм завършил графика и там има същите проблеми и същите неща. Има неща, които рисуваш негативно, неща, които рисуваш в черно, а те излизат бяло и така, или обратно, огледално, и долу-горе се ориентирах в нещата, така и ми беше супер интересно. Живописеца си работи както той си знае, керамиците правят
неща, които те са пробвали, изпитвали, знаят ги от опит. А за мен като илюстратор това беше много интересно да видя как това илюстративното мое ще отиде върху друг материал, непознат принципно за мен. Първите години в кандидатстване в академията бях подал молба за специалност керамика. Но това не е причината, която ме накара да започна да се занимавам с керамика. Ние сме една група художници, които решихме да променим по някакъв начин творческия процес и да навлезем в една друга материя, керамиката, която според мен тя не се различава чак толкова от живописта, защото при нея също участват цветовете, но имаш възможност да я пипнеш, имаш възможност някакси да си по-близко до самия материал. При живописта художникът вижда в момента това, което създава, което рисува, цветосъчетанията, колорита, рисунката. Разликата е много голяма, защото платното е нещо, върху което просто можеш да изливаш цветове, докато глината или другите материали ти с ръцете си създаваш форми. И след това можеш също да ги обърнеш в цвят. Тоест ти правиш вече една триизмерност, която в платното съществува по различен начин. Единственото затруднение е в самото начало, когато трябва да пробваш, за да видиш материала, как ще поеме цвета. Защото полагайки го върху керамиката, едните чинии са изпечени предварително, другите не, цветовете са различни, едната глина е червена, другата е бяла и трябва да усвоиш самия материал, за да разбереш след това как ще се случат нещата и да видиш какви цветове ще излезнат. Цветовете на керамиката, след като се изпече, излизат вече съвсем други нюанси. По някой път те са приемам с положително чувство, а има моменти, когато е много по-различно от това, което съм предполагал, че ще се случи. Но във всичкото това има някаква магия, която едно очакване да се получи нещо, което си искал да покажеш в самата керамика. Всеки наш пленер, когато зарежда пеща, всеки се вълнува страшно много, никой няма търпение да види какво ще излезе и така настъпва един момент на очакване, защото пеща изстива 2 дена и на втория ден се почва хайде да видим какво има, отваряме пеща и вътре е като една съкровищница. Всеки път, за сега, слава Богу, вадиме само хубави работи и всички сме много доволни. Любовта към глината, към нейната топлина и непреклонност ме вдъхновява. Моите съдове носят мекота, любов, изчистена истина за ръчното, с дух на древните времена и примитивна красота.
Изключително интересно. Всеки път, когато я хванеш, нали, керамиката, можеш да направиш много различни неща, като нямаш абсолютно никаква граница в фантазия, цвят и форма. Ново платно, нови цветове, нови фантазии. Времето ще покаже, но мисля, че сме на прав път. Днеска аз се радвам за тези шестимата, че си поиграли добре. Продължавайте да си играете, тъй като изкуството е една игра. Една много особена игра. Много често човек се чуди защо сам коленичи пред тая глупост, която я прави и се кръсти и вярва като Господ в това. Ами защото е игра, защото е вселена. Тези 6 автори експериментират, забавляват се. Затова, скъпи мои приятели и колеги, единственото, за което съжалявам, че не съм между вас. Но това пък, за което се радвам, че сте много талантливи, правите нещата, продължавайте. Единственият смисъл е това, желая ви и другия път и мен да ме поканите, и аз да си поиграя с вас. Желая ви щастие, успех, наистина една прекрасна изложба в едно прекрасно арт пространство.